Имаме закажено 20 дена чекам. 20 дена чекам за да ме снимат. На рентген. И сега рентгенът разсипан. Сега кюдаме черкаме там долу, а одна си кола изали, тя може да донесе да ме отнесе в военна болница. Там ти ме отнесе в военна болница да ме снимат сега. Тук апаратът разсипан. А знае да всеки вечер дръндорат апарати донел овој министрот. Само лъжат. Нека чуят сите, нека чуят какво здравство имаме. Нека цяла Македония нека чуят. Само приятелство, само запари, само връзки да имаш. Нямам връзки. Аз съм от Гевгелия. Нямам тук никой. Кирка и мажда. Нямам никой тук. Нека църкнем, нека умрем, не идам беше. На среќа. Не сме закажени, тук бехме закажени, 20 дена чекаме. За да ме снимат и сега нямат апарат. Разсипат. Това ти е това, нашето здравство, това е. Само лъжат по натреби, само сбори, само дърдори, само казват. А нищо. Персоналът е добър, ама лекари – катастрофа. Лекарите са катастрофа. Персоналът е добър, толкова. Персоналът е добър.